Тази изложба нарочно оставих да я развия в самия край на времето. Планувано е доста отдавна, но реших да изведа максимум от работния процес. В смисъл всичко да бъде много синтезирано като мисловен процес и за да могат нещата да бъдат супер единни. Привържен съм на това, че ако човек работи в един по-кратък период, нещата са много по-обобщени, по-цялостни. Защото тук идеята беше да се развие нещо съвсем конкретно. И поради тази причина повтарям теми малко повече отколкото трябва, но няма как някой път заради мисловния процес технически предпочитам да не сменя композицията. Но пък се получиха страшни неща, много хубави. Получиха се много добри живописни моменти. Аз самия мислех, че това ще бъде по-скоро смесица на техника. После пък това нещо се разви да правя разни структури на платното и така стигна до тази изложба, защото много исках да има силни релефи, които не могат да се постигнат просто е така случайно. И някои неща са доста впечатляващи за мен. Хубавото е, че нямам никакви очаквания към хората. Супер съм спокоен от това дали някой ще го приеме или няма да го приеме, дали ще го хареса или няма да го хареса. Просто защото съм супер доволен от това, което съм направил. И аз нямам колебания. Просто защото човек, когато е дал всичко от себе си, е доволен. Оттам нататък, каквото казва съдбата. Много пъти се ме питали от кога рисувам. Винаги съм рисувал, къде аз знам кога. Аз съм син на художник и израснах с бои. То при мен с кода си играя. След това се оказа, че и друг път съм правил така. Крил съм разни неща зад ограда, в нощта. Май той до ден днешен не ме е напуснал. Да се преборя с цвят е супер голямо предизвикателство. Най-обичам някой да ми каже, с този цвят няма да стане. Винаги го правя. Тая хармония, която човек я носи, цветна хармония, все някога трябва да излезе. Има хора, разчитат много повече на композиция, на идеи, на ефекти. Аз гледам на мен да ми е спокойно, като гледам картината. Искам хората да релаксират с изкуството. Чувствам съм щастлив и това е най-важната насока, защото иначе за какво е всичко? Сега времената били тежки, не знам с какво. Еми такива са. То изкуството е коренно различно. Човек рано или късно свиква с другото изкуство. Всеки свиква със средата си.
Само гениите я налагат на другите. Зато и трябва да е всичко много смело. Много. И ако някой си мисли, че успеха е когато тъпотупат по рамото, не. Успехът е когато изпитваш вътрешно удовлетворение. Трябва да ми е интересно окото и на душата. Аз може би и затова почнах да използвам коренно различни похвати. Защото търся такава динамика. Да има финна линия с много остра, груба, ако щете, удар на четката. И също време да има мека живопис, обработен цвят. Да. Дух трябва да има. Това е цялата работа. Харесва ме, защото има все пак нещо като недоизказано. Аз една от темите, които винаги съм развил е човек да нарисува нещо в сумрака. Там на границата между светлината и тъмното. И там се смесва всичко. И това, което окото не може да го види, го довършва мисълта и фантазията. И затова ми харесва. Човек винаги довършва и наглася нещата спрямо него си. Не знам до каква степен, дали са модерни. Аз смятам, че като всяко всичко друго при мен, някъде на ръба съм, найде сигурно. На абстракционистите моите неща са реализъм. На реалистите са нещо друго смешно. И така е. Имам още теми за развиване много.